Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играем Grand Theft Auto 3. Както вчера ви казах, ако вие решите, ще започнам поредицата на GTA от начало, само че няма да го започна точно от самото начало, понеже първите версии на играта са били 2D, а 2D на никой няма да му е интересно да гледа. Така че започваме с първата 3D GTA-ка, а именно това е Grand Theft Auto 3. Мале! Аз съм забравил началото на играта. Мале, колко е дървено! Рън! Рън! Ето ме и мен! Не така тича с... О-оу! Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time. И тук що ме гръмна? Аба, защо си го спомням по друг начин това? А, всъщност е този... Да, само че... Ето сега, от тук го помня. Това предното съм го забравил, ето ме гърмят явно. Кеви ме с тинематик ефекта, който са направили. А от началото играта ми беше включена на 640x480p. Беше ето кой квадратче. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. И сега тук трябваше да се взриви, нали? Я да видим дали помним правилно. Professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons was attacked by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule. Ето я бомбата. Готови ли сте? Леле, мале! О, колко яки ръце! Е, такива са! С едно са без ръце! Леле, мале! Айде! Моя го спъна! Сега се откопчавам! И... съм на свобода! Тук, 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 бум! И тук още светът се раздели на две. О, колко як огън. Тейм. I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother. Okay, brother! Woohoo! Мале, много бързо трябва да си намаля сензитивито. Качваме се! И е време да потегляме. Тук мога да управлявам с стрелкичките. Вау! И полицията идва! Леле! Мале, толкова е яко и старо. И трябва да... Къде ми е картата? Така. Брато! Ето, че пристигнахме. Тук сега ще живея, нали? Слизам тук. И... А, така да се преоблечем. Че така много лесно ще забележа, че съм избягал или съм затворник. Това ми е гаража. Тук мога да складирам моите супер коли, които в тази игра ги няма. Но все тая. Леле, дай полицията. Но не знам защо не ме гони. Така, освен това искам да ви кажа, че няма да използвам кодове за играта, ще си играя тотално legit и няма да се влияя от някакви такива спомагателни средства, така че бъдете спокойни. Пък и нямам интерес да го правя, все пак това е доста стара игра, за какво ми е да правя такива простоти. Да видим сега обаче какво ще се случи. Вижте му само ръцете, прилича на мумия. Защо си така, брато? Всички ли са с такива ръце? О, the big boss! Hello! Ain't Paul's got some business upstairs.
Maybe you could do me a favor. О, какво искаш? One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girl. Добре, бе, спокойно. Гледай, използвам тука за марионетка. Едва сега започвам, те вече се възползват от мен. Хайде, жена, качвай се. Опа, малко съм щупил капака. Защо излизаш така от болницата? Кой излиза така от болницата? Боже господи, каква е тази мода. Ето бе. Докарахте жива и здрава. Ууу, изпълнихме мисията и получихме 1500 долара за това. Така, сега продължаваме с втората мисия и влизаме тук. Don't spam my bitch. Luigi said to give you this, so here, take it. Каква е тази бележка? There's a new guy on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guys have been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult. Добре, спокойно, шефе. О, вече имам бухалка. Мога да убивам на свое... А какво стана? Ето, че почти стигнахме до мястото. Това е... пристанището. Така. И сега този човек трябва да бъде премазан от моята му гъща бухалка. Ела тука! Умря. Сега трябва да взем неговата кола, която хич не ми харесва, и да я пребоядисаме. Бум! И вече имаме нов цвят на колата. Леле, той е пич му днеса. Че доставихме в гаража, където трябваше. Сега трябва да сляза. Оставим я. Готово. И колко пачки? О, минахме на 4000. Прекрасно. Обаче аз нямам своя кола и ще се наложи да крада. Слиза от колата, бей. Вече е моя. Муха-ха-ха! Бай-бай! И започваме нова мисия. Винаги тези ще ме командват. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights. Стига бе, стига бе! Аз наистина станах някакво пиколо тука да ги прекарва. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty. Спокойно бе, ще я хвърля в морето да я отдаве да я изядат рибките. Само гледайте с какво ще дойде да я взема нашата мис. Хайде, идвай, момиче. Оу. Излиза с същото бело и само сменена дреха. И как ходи, леле мале? Хало! Спокойно бе! Ще те откарам жива и здрава! Леле! Опа! Нямаше как иначе да мина! И... готово! Ето че те доставих! Сега какво ще правиш ти, а? Искам да знам! О! Най-накрая някакви прилични колички. Ще ми подарите ли едничка? Леле мале, ужас. I'll be with you in a minute, spark plug. Леле мале. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right? Да, добре. Дароха ми 1000, за да я ескортирам. Не трябва ли повече? Хора, до тук ще приключвам с това видео, като за първо смятам да бъде толкова, пък по-натам ще ги правя по повече, за да може по-бързо да минем играта. Надявам се клипът да ви хареса, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и може да гледахте. Бай-бай!